През целия ден в Добрич, Варна и София се извършваха обиски на над 12 домашни адреса и офиси от служители на специализираната прокуратура, жандармерия и ДАНС. Към момента се работи с 4 лица. Най-вероятно днес или утре същите ще бъдат привлечени в качество на обвиняеми. Единият като ръководител на организирана престъпна група, а вероятно всичките като извършители на вторични престъпления, т.е. на данъчни престъпления с първоначална щета около 300 000 лева. Досъдебното производство е образувано в началото на годината. Очакванията на заместник главния прокурор са за намиране на доказателства за избягване на установяване и плащане на ДДС, с което щетата за държавата значително ще нарасне. Той съобщи, че Проданов вече е бил осъждан за данъчни престъпления. Лицето, между другото, има такъв сериозен бизнес и в София, ръководи, управлява търговски дружества, включително и заведения и така нататък. Парадира с политически връзки. Заместник главният прокурор заяви, че арестът няма връзка с делото Суджукгейт, по което обвиняем е бившият депутат Живко Мартинов. Няма връзка между двете разследвания. Единствената връзка е, че прокуратурата е обективна и разследва абсолютно всякакви престъпления, независимо кой ги е извършил. Тепърва предстои да бъде определена и мярка за задържането на Проданов.